Та хора, аз съм Анди и продължаваме точно там, откъдето спряхме, буквално една секунда след това. Събираме колец. Аз изпълнявам си плана, отдалечих се от той, сега ще се опитам да изгубя неудачника. Та, чуваш ли ме добре? Да. Как готвя зелената гъба, така че да не ми взима демидж? Сега като се прибера, ще ти покажа. Ще направя едно специално нещо, което се нарича крокпот. Да, знам. Различна храна вътре и то приготвя яденето. Да. О, ей, ето то. Ела тук, искам да видиш ей това. Кое е това? Марбъл. Това аз го посях. О, чакай, аз съм се върнал ли? Надявам се тъпото дърво да съм го изгубил. Как си с храната? Малко зле, ама ще се оправя. Хелп искаш ли? Не. Сега ще построя едно нещо. Колко храна имаш до ядене? Малко. Ще ти ползвам честа. Окей, искам да ти дам нещо, ако се зле с храната. След Гива. малко това. Ето, че 3 пържоля. Бе, брат, супер си, бе. Искам да запаля огъня, така че ще взема въглища. Надявам се този идиот да съм го загубил. В смисъл... Да, но. Ама надали. Аз ще купвам. И не дей така с ама надали, че след този път ти ще го удариш и ще се занимаваш с него все пак. Да опека този заек. Да опека и този заек. Окей, аз съм жив хладилник. Имам храна като за 2 мани. Така. Стигнахме до момента. Нали ти трябваше две такова, ела. Ела до мене. Без да изпеках червените гъби. Мръдни се, искам да спека и зелените. Обърни се. Не ги опичай. Изпеках и смисъл... Не трябваше все едно. О, 2 голд, мерси. Сега като... Опа, така. Като дойда тук... Значи, затова ми трябват още едно въже и дъска. В честа имах дъска. Имам и дърво. Да, той идиот съм го загубил. Да, но. Да, но наистина. Масичката идва. Аутист. Аз ли бе? Не, масичката. Айде да се молим това да не го видим скоро, че не ми се занимава факт с него. Колко сидове имаш? 0, имам 17 изпечени. Аз си изпичам всичката храна, за да не... Аз имам 18, брат. Искаш да сееш храна ли? Това след трябва да ходиш да намериш лайна. Я ходи за лайна ти. Не ми се ходи сега, в смисъл, тук му се дойдох на мястото. Имам да върша една важна работа. Свързана с живота ми. Ела ми помогни за малко. Изчакай. Махни то капан от очите ми тук. Имам дъждометър вече. И между другото скоро няма да вали. Утрешния ден също е слънчев. Кой капан махни това. Кой? Ето капан го махни от тук. Защо? Защото тук ще закрием положението. Не, тия зайци ги гледахме. Да, ама сега тук ще направим нещо друго. Окей. Доверявам ти се, макар и не по особено голямо желание. Чакай, това ще го изгоря. Между другото, май ти изгорих пергамента. Не си, той си е в мене. Окей. Искаш да оградиш цялото място ли бе? Аз ще се оправя, ти не ме мисли мене. Аз съм в много добро състояние с пръчките, между другото. Имам 55 пръчки. Какво е това? Входа? Сега ще видиш. Седи мирен ти. Аз съм си седнал мирен, в смисъл мразима да мърдам. Ходи да вземеш да набереш дърва, бе, брат.
Имам 9 дърва. Но окей. Ще направя още един-два кирчока. И гледа да не бъдеш Развичока. такива аутисти като предишния път. Осъзнаваш, че не съм искал. То се появява като прекаля да си една гора. Но мисля, че го зарязах доста далече. Ще се взема и старата брадва. Между другото, до един от траповете има една брадва. Не я пипай, това е първото нещо, което крафнах. И си я оставих на малко проценти. Разбрахме ли се? Да бе. Не, че е важно, ами е просто нещо като реликва. Та. В смисъл, реших да се запазя първото нещо, което крафнах, да мога след 10 години да си кажа: постигнах нещо. Храната ми е горе-долу зле, но известно време още ще оцелея. При теб как са нещата с храната? Същото. Горе-долу, ма ние след малко ще имаме много неща. Чакай. Искам да обера боровинки. Сидове ли казаха, че ще трябват? Не. Просто пита от любопитство. Трябват ми много рокс. Няма да ходя за рок. Трябват ми. Къде има? Кажи, аз ще отида. Като продължиш на... Не, намерих оня дървара. Кой дървар, бе? Онова дърва. Бягам от него. Ах, трябва ми камък, брат. Ей, насам има. Следвай ме, и без то явно няма да оцелем на едно място. Поне аз няма. Идват, само да ти кажа, ако не знаеш още, идват върколаци. До колко време ще са тука? Ми след мъничко. Значи си крафна торчове. Още един. I'm ready. Не, това е големия дървар. Я го удари, моля. Идват върколаци също. Ето го и големия дървар. Я го удари, моля. Не мога в момента. Той мене гони. Особено. Не, гони мен. Плиз, шипни този буклук. Брат, чакай малко, че не мога да мисля така, бе. Охо, няма да успеем. Какво искаш да направим? Ще успеем всъщност. Ето ги върколаците. Аз ще се оправя с върколаците. Ама аз се отдалечих от теб. Не, бе, не такова. Брат. Между другото, един върколак ма гони. Аз пукнах. Браво на мене. Омръзна ми, брат. Как умря? Те ме убиха 3 върколака. Какво искате от нас, бе? Аз ги оставих на едно място. Я отиди да ги гледаш, в смисъл. Той ги уби дървото и си остана там. Дървото ги уби? И си остана там и си тръгна на някъде. Имаш ли такова, с което мога да те съживя? Не. Я излез от сървъра. Що? Защото ми убиваш психиката, какво да ти кажа? Добре, приятели, тук ще спреме този епизод. Чакайте да видя колко е станал дълъг. Добре, 10 минути, то се е видял. Айде до следващия, чао.